Здравейте хора, аз съм Росен, Gaming XD и днес ще играем на Skywheel. Да ви кажа, това е вторият ми YouTube канал, първия знаете, че е Росен Gaming. И нали, Skywheel се разказва за един нарвал, който лети и смисъл е да яде донати или понички и те му дават да отива по-нависоко. И облаците някои са от сладки и се движвате, а други са обикновени или подобни. Има специални неща, които ви придвижват по-напред или по-нагоре. И като взимате тези, както казах, отивате на... ви дава така да скачате. Така. Хайде, котенце, браво на теб. Ти ми направи на котка. Тя се каже. 1, 2. Искам още малко време тук горе. Хайде! Yes! Давай. Браво! Давай. Извинете, че бях качул за клип на Майнкрафт, който беше няколко 5 минути или не знам колко беше. Малко минути беше, един супер кратък. Но аз исках да кача един друг, който игра с един приятел на Survival Games и подобни мини игрички в един сървър, който ще да пратя за него линк в описанието. И не знам защо този тъп нарвал се пъква така гадно. Ще играя нещо друго. С това време, да ви кажа, имам Twitch аккаунт, но това не е важно. Аз не качих клипа с играта Бургер, която знака беше играл на нея Shadow Fight. На Shadow Fight 2 още малко ще бия Butcher и ви... мисля, чакайте да махна тези неща, които не са важни. Давайте, ако искате идеи. Извинете. Тук гледах за Mobizen, защото ми го нямаше преди. Някъде. Давайте идеи на какви игри да играя. Аз ще ви кажа най-много от кой топ най-много може да се изберат. То колко топа имаше най-много? Ранк ли нищо такова? От 158 до 1. Моята първа идея за мен, на която игра да играя, идеята ми за игра е Mortal Kombat X. Тук, да. Тъй като нямам пари да играя на компютъра, ще играя на телефон. Това е много умна идея, за която ще дадете XD направо. Да, нали? Тук съм с този акаунт. Ще дам 4 звезди за играта. Да, само 4 звезди. Давам друго. Не давам. Защото 5 звезди са прекалено за мен. Прекалено. И ако искате, може една Batman Arkham Origin. И тя е почти същата. И, нали, подобни... Предлагайте идеи на подобни игри като Mortal Kombat X или някакви други. Искам да сменя името си. Искам да го сменя. Защото не искам да е Росен Gaming BG. Искам да сменя името само. Какво толкова? Чакайте малко. Не, нищо не сте видяли тук. Предлагайте някои идеи. Моля ви, не предлагайте LA Immortals, защото не ме кефи. Предлагайте Mortal Kombat и някои други. Искам да я видя тази. Тя е тъпа, много тъпа тази. Има NBA Live
Вау! Мога да игра на NBA, ако искате. Да, мога да игра на NBA. Даже ще си изтегля сега. Сега не е с игра. Аз пък ви говоря. Ще има скоро план vs Zombies Heroes. Тя още не е излязла. Ако вие имате FIFA 16 на телефона, на таблета, на смартфона, не ме интересува много къде. Ама ми кажете, ако я имате, защото аз тук нямам. Нямам, ето вижте. Къде? Виждате ли някъде? Има тук Симпсън някакви герои. От всичките Барт беше ето тук. Ето тук Симпсън го уби или го приби. Знаете, ако сте гледали филмчето Симпсън, Хомър Симпсън и Барт, винаги Хомър душеше Барт. Ето. Имам тази. FIFA 15 Soccer Ultimate Team. Нямам 16. И така, това ще края на видеото, хора. И